Какво става, хора? Това е трети епизод от най-яката игра. Днес ще играем на Fail Breaks. Тази игра също е безплатна, както казах в предния епизод. Ако не сте го гледали, може да си гледате. Харесвайте клиповете ми, абонирайте се за мен. Разбира се, моля ви, ако наистина ви е харесал клипа, да се абонирате. На бавен кадър ще пусна или на бърз. Тук има два бутона. Един е за бавен, другия е за бърз. Така. Още малко и печеля нова кола, защото тя е много грозна. Така. Днешният клип ще е максимум 7 минути или 10. Не знам. Но ще е по-дълъг от другите ми клипове. Или по-дълъг ще е от първия, но не съм сигурен дали ще е по-дълъг от предния, защото предния беше някъде около 6 минути. Добре, спирам да говоря, за да не се разсейвам. Следващия път ще играя срещу себе си. Няма как да ви го обясня сега. Тогава ще ви го обясня. Дори вижте, видите, няма какво. Сега нарочно ще се ударим. Пусна набързо. Хикс. И гледайте. Ето това съм аз от миналата игра. Извинете. И съм стигнал до тук. Добре, хванах нещо за забавяне на времето. Още, че този епизод явно ще бъде 3-4 минути. Защо ли? Ами защото, както видяхте, аз нямам много батерия. И за това. Добре, там има някакво време, майда. Нещо. Накосвам да сбия рекорда. Добре, ще играя 4 минути. Точно 4 минути и спирам. Защото, както видяхте, и за втори път ви казвам, за което се извинявам, нямам много батерия. Няма да е точно 4 минути, може да е повече, но съжалявам, хора, тази игра много мръсна, затова ще играя на Falcon Breaking. Много хора в първи епизод ме помолиха да играя Falcon Breaking. И във втори за това една ще играя Falcon Breaking. Така, не съм начинаещ на тази игра, но скоро я бях изтрил и се изтеглих отново, защото много ме лагаше. И за това съм толкова назад. Ако искате съвет от мен, трябва да си купите луната. Добре, този клип стана по-дълъг, отколкото очаквах. И да, ще ви се обадя като мина 159.